Здравейте, ароматни! Аз съм Десиел Хаким в един по-различен формат, тъй като и темата е по-различна, исках да ги разгранича визуално от останалите ароматни истории. Днес ще си говорим за интуитивна ароматерапия. Това е един подход, който аз научих основите му от Бенедикт Граф, швейцарска ароматерапевтка с около 30 годишен опит. Начало с класическа ароматерапия, по-късно започва да използва и дотера. Това, което ме впечатли е, че Бенедикт ни окуражава да използваме вътрешния си глас тук, в областта на сърцето. Ако имате клик, т.е. тези спонтанни преминавания, тези откровения, както искате, може да ги наречем. Това е вътрешния водач, това е вътрешния ни глас. И когато го следваме, можем да достигнем до правилното за нас масло. Защото работата с готови протоколи е до някъде. Да, тя може да помогне. Да, за някои случаи е универсална, но не винаги. Това е интересното, че ако искаме да продължим да изследваме себе си, ако искаме да намерим решение за конкретния проблем, нашия проблем, който никой друг няма, тогава ни трябва нещо повече от готови скриптове, от готови препоръки, сутрин, обед, вечер, прави това, капи онова, вдишвай, дифузирай. Поне аз така почнах да работя някъде 2017 и отначало си казвам, ти коя си за да го правиш това? Следваш само интуицията си, правилно ли го правиш? Не бях сигурна, признавам си. Появи се Бенедикт края на 2019 и каза, споко, цяла колона от ароматерапията се занимава точно с интуитивния подход, с това, кое е нашето масло. Избрала съм за сесията днес цитронела, отворена е. Цитронела. Тук в интуитивната ароматерапия се използва ароматът, тъй като де-факто ароматерапията по своята същност, това е въздействието на ароматната субстанция и на съдържащата се в нея информация върху обонятелните нерви. Те предават информацията на аромата към лимбичния дял на мозъка, веригата амигдала, хипоталамус, хипокампус и по-нататък се подава по трасето към останалите мозъчни центрове, съответно се освобождават необходимите невротрансмитери и въобще започва да се променя биохимията. Само защото сме поели въздух от маслото. Представяте ли си? Със същия успех имаме, когато вдишваме роза, това е също ароматерапия, защото ароматът ни влияе. Колкото и невероятно да ви звучи, да, ароматът може да ни влияе. И така, има два подхода. Единият е този, който виждате, държа бутилката и местя равномерно шишенцето, лява-дясна ноздра, на разстояние, което все пак е комфортно. Не е нужно да забудете носа си в бутилката, тъй като може да вдишате от самото етерично масло. Това може да предизвика дискомфорт. Ние търсим аромата, затова намерете разстоянието, което на вас ви е най-удобно. И за 3-4 пълни дихателни цикъла, вдишване и издишване, просто дишайте. Усещате промяната. Това е единия подход. Искам да ви покажа и другия. Накапваме една капка на дланите. Разтриваме и по същия начин, но вдишваме от дланите. И през останалите етапи от практиката, които след малко ще ви обясна, продължаваме само да вдишваме от дланите за мое удобство, за да може да ме чувате по-добре и аз да работя по-добре, да се чувствам. Аз ще вдишвам от първия начин, от бутилката. Вие изберете как да работите. Дали чрез вдишване от дланите, чрез накапване на една капка или чрез бутилката, когато я местите, както ви описах. Аз съм седнала удобно с изправен гръб на един стол, докато ви говоря. Ходилата са ми на земята, краката не са кръстосани. Позволете на тялото и на енергията в него да протича свободно. Нека няма кръстосани ръце, крака. Обикновено практикувам боса. Вкъщи почти през цялото време през годината съм боса, за да мога да се свързвам с земята. Затова бих ви окуражила преди практиката да събудете чорапите си и просто да се заземите. Дишайте и усетете как ходилата се свързват с земята. Как аромата преминава през цялото ви същество, през носа, достига до
пространството зад затворените ви очи. Позволете на аромата да премине през цялото тяло, който и да е той, което и масло да сте избрали. Очите са затворени, дишаме равномерно, бавно, спокойно, нашия ритъм. Ние и маслото, ние и нашата интуиция. В пространството зад затворените си очи позволете да се появи цветът на маслото. В какъв цвят виждате маслото днес? Избраното от вас масло, какъв цвят има? Позволете му да се разкрие, без цензура, без да налагате стереотипи, просто позволете си да се доверите на своите усещания, на това, което маслото иска да ви каже. Какъв е цвета? Вижте го. Позволете му да се обособи, да стане по-ярък, да го видите ясно. Не се напъвайте, просто си позволете да седите вие и маслото. Когато видите ясно цвета, следва разкриването на формата. Каква форма има маслото? Пространството зад затворените си очи. Какъв е образът, който изплува? Позволете му да се разкрие. Позволете на етеричното масло да се свърже с вас по описания начин. И когато имаме цвят и форма, преминаваме към материя. От каква материя е формата и цвета? Грапаво, гладко, космато. За да ви окуража, ще споделя, че в момента цитронела е бледо-жълта, безформена, по-скоро като локва. Да, видях я, докато говоря с вас, т.е. докато ви споделям. За мен цитронела днес е светло-жълта, безформена, мокра, водна, течна. Вижте ярко вашия образ с вашето избрано масло. Какъв цвят има? Каква форма? От какво е направен? Вижте ярко образа. Продължавайте да вдишвате, като държите бутилката пред ноздрите или с длани сте покрили лицето и вдишвате от тях. Когато сте сигурни, че това е образа, в който днес маслото ви се разкрива, визуализирайте как този обект се пренася в тялото там, където той има най-голяма нужда. Къде вашето тяло иска да бъде почетено? Къде вашето тяло иска да бъде уважено? Дайте му грижа и служете там, визуализирайки формата, цветът, материята. Начинът, по който маслото ви се разкри. Аз избрах областта на кръста отзад. Всеки от вас е направил нещо различно. Това беше първата ви стъпка в света на интуитивната ароматерапия. По този начин може да се свързвате с всяко едно масло, да работите с него, да се сприятелявате. Бенедикт окуражава всеки от нас да има дневник, в който да споделя маслата, как се разкриват. И така, това ще бъде вашата книга за приложение на етеричните масла. Това ще бъде вашия наръчник. Това ще бъде вашето помагало, с което вие да работите с маслата. Не моето, не някой друг. Тъй като, както ви казах, маслата са индивидуални и техният дар за всеки един от нас е различен. Благодаря ви, че бяхте с мен и до следващата ни среща.